Медицинската наука се развива с бързи темпове, но учените все още не могат да намерят начин да подменят някои органи или тъкани с изкуствени. И затова търсят алтернативи на хуманното донорство. За използването на животински тъкани и органи се говори отдавна. Последните години има една област на медицината, в която ксенотрансплантацията има успех. Представете си свят, в който пациентите, страдащи от чернодробна недостатъчност, могат да бъдат спасени с нов черен дроб, без да трябва да чакат дарение или друг човек да умре. Представете си свят, в който хората с диабет не трябва да разчитат на инсулин след всяко ядене, защото може да им се осигурят добри панкреатични клетки, които могат сами да произвеждат инсулин. И си представете свят, в който пациентите с бъбречна недостатъчност не трябва да се изправят пред тежестта на диализата. За да реализират тази мечта, учените се стремят да създадат изкуствени органи, но за сега с частичен успех. А от половин век разработват методи за трансплантация на животински органи, тъкани и клетки. Така наречената ксенотрансплантация се въвежда с променлив успех в различни области на медицината, но при раменната хирургия дава отлични резултати. Касае се за една сравнително нова техника в широк мащаб нова, в световен мащаб, при която по един мини-инвазивен начин се присажда трансплантат от животински происход при големи обширни сухожилни дефекти в областта на раменната става, в областта на мускулно-сухожилния маншон на рамото, който е отговорен за всички движения на горния крайник в пространството. Много често пациентите са в една възраст, която е активна, работоспособна между 40, 60, 65 години, при които нямаме много алтернативи за възстановяване на такива дефекти. Това са дефекти, при които те са започнали от скъсване на сухожилието, дегенеративно или травматично, някои запуснати случаи, при които няма сухожилна тъкан, която да бъде възстановена оперативно. И при такива пациенти доскоро алтернативата беше раменно протезиране с специфичен тип, създадени за такива ситуации изкуствени стави, които обаче изискват голяма оперативна интервенция. Продължителността на живота, ако можем така да кажем, на тези стави не е много голям. Има някои специфични осложнения за този тип протезиране. И когато такъв тип стави се прилагат при млади хора, това означава, че на тези хора им предстоят поне още една-две нови протезирания или ревизионни протези, което утежнява още повече ситуацията. Така че за тази група пациенти в сравнително активна работоспособна възраст, повечето са мъже, е създадена една алтернатива, която за щастие можем да прилагаме мини-инвазивно. Техниката е въведена, т.е. публикувана е в литературата 2011 година от един японски автор Михата. Той е започнал да прилага собствена тъкан от фасциалата, от бедрото се взима сухожилна тъкан и се присажда в рамото, пак артроскопски, мини-инвазивно, през малки разрези, малки канюлки, тръбички, през тях се вкарва и се фиксира между ямката и главата на раменната става, така че да затвори дефекта отгоре, което дава възможност на съседните големи мускули да поемат функцията при една добре центрирана раменна глава. Първият и най-сложен проблем за разрешаване, който стои пред ксенотрансплантацията, е различната генетична информация, която е заложена в животинския и човешкия организъм. Най-подходящи донори за нея са маймуните и свинете. Предполага се, че тези животни имат най-близка генетична информация до тази на човека. В раменната хирургия трансплантациите са от свинска кожа. Казва се, че генетично свинете са много близо до генома на човека, така че тъканите си приличат и оттам, а и свинята като едно популярно животно е удобна за отглеждане. Това са специални породи, които се използват за това нещо, така че съвсем нормално е да се използва такава тъкан. Между другото, правени са опити има такива материали от изкуствен произход, които обаче дават много по-силна реакция на организма, отколкото този биологичен материал.
ксенотрансплантацията обикновено завършва с отхвърляне на присадената тъкан или орган. Това става в резултат на активацията на имунната система на човека. Затова при сухожилните присадки материалът е с унищожено над 98% ДНК. Тази тъкан, която ние използваме в момента, тя е обработена по специален начин. Унищожен е генетичния материал, така наречената ацелуларна дерма. Запазена е колагеновата и 3D структура, заедно с съдовите канали, което дава възможност след няколко месеца в тази тъкан да прораснат собствени кръвоносни съдове и тя да придобие вид на една нормална тъкан. Механичната и устойчивост е много добра, което дава възможност на пациентите да започнат една нормална рехабилитация в едни нормални срокове, без да има много продължително обездвижване след операцията. За сега ние имаме няколко случая такива, при които не сме наблюдавали все още, разбира се, това са ранни резултати, някакви феномени на отхвърляне на тъканта. Защото това може би ще е притеснително за хората, ще ми сложат там нещо животинско и край. Нещата са така направени, че са сведени до минимум рисковете от отхвърляне. Тоест, организмът реагира като на всяко чуждо тяло, както са на изкуствените стави, така и на тази тъкан, няма някакви, кой знае какви разлики. Така че това отношение за сега няма някакви данни да има тежки реакции на отхвърляне. Тук искам да уточня, че това не е орган, както при органното трансплантиране, когато слагаме жив орган, който работи. Това е съвсем друга ситуация. Да, тя е близка. Да, говорим за трансплантация, но не орган на трансплантация. По-скоро тъкан на трансплантация. И докато при ксенотрансплантацията на органи, различната форма и размери на органите на животни от човек са проблем, тук не е така. В рамото ни е достатъчно 5 на 5 като размер тъкан, която е дебела някъде около 3-4 мм. Ние от нея след предварително размеряване в ставата изрязваме необходимата ни част, която използваме вътре. Значи тази тъкан не е създадена специално за рамото, тя може да се използва за възстановяване на дефекти, например в областта на ахиловото сухожилие, за покритие на други сухожилни дефекти на по-големите сухожилия, така че тя е разработена точно за това. Различната продължителност на живот на органите и тъканите на животните от тези на човек също не е проблем при рамената ксенотрансплантация. Има ли проблем в това отношение? Налага ли се след това евентуално да се подменя тази тъкан, да се износва? Директно казвам не. Идеята на тази тъкан е ние да сложим вътре една биологична матрица, по която тялото ни да изгради собствена тъкан, т.е. това е един скелет, който за щастие в случая с рамото има и добра механична устойчивост и затова е предпочитан за използване. Така че тази тъкан се усвоява, тя се покрива от собствена тъкан и оттам нататък, когато организма го усвои, няма никаква разлика, тя става собствена тъкан. Минава през биологични процеси на усвояване, които я правят съвсем нормална, т.е. няма нужда да се подменя, да, както е при изкуствените стави, всичко си остава вътре. Всеки, който се интересува от трансплантация на орган, знае, че след нея има втора вълна на имунния отговор. Известно време след операция, проучващите клетки на имунната система разпознават други протеини, типични за прасетата, но не и за хората, което води до разпознаването на трансплантираният орган като чужд, което от своя страна води до синтеза на антисвински антитела и до отхвърлянето на органът няколко дни или седмици след трансплантацията му. Защото органът е жив, той функционира, и той носи своя генетичен материал. Тук генетичният материал е, да го кажем, унищожен, което потиска тази възможност на организма да реагира по този тип, както е при донорството на органи, при трансплантирането на органи. Нещата са малко по-различни, да, близки са, да, организма винаги реагира, повече или по-малко, активира се имунната система. Активирането на имунната система води и до оздравяване в същото време, така че винаги при една такава операция, както и при всяка операция, има възпаление, възпалителен отговор, който има и оздравителна функция. Оттам става оздравяването.
Тоест, не се налага тук потискане на имунна система? Няма това по-различно възстановяване спрямо... Не се налага. Точно това искам да се знае и да е уточнено, че това е трансплантация на тъкан, която не налага използването на имуносупресори и други медикаменти, които да потиснат имунния отговор. В световен мащаб, понеже по-давна се прилага тази техника, какви са резултатите? Значи от 2011 е въведена техниката с фасциалата. Ацелуларната дерма се използва отдавна за заместване на сухожилни дефекти. Известна е като техника. Специално ацелуларната дерма, която ние използваме, някъде от 5-6 години се използва в световен мащаб. Ранните и вече по-късните резултати са много добри в тази таргетна група пациенти, които получават шанс да възстановят движенията си почти напълно и да се върнат като едни работоспособни хора, защото този тип увреждания често са свързани с тежко ограничение на движенията, денонощна болка. Това прави хората неработоспособни, дори ги невротизира. Особено при такива млади, най-младият ни пациент беше на 42 години. Активен спортист. При него приложихме тази техника и той сега си спортува. Имаме видеофилми и така нататък, да не навлизаме в такива подробности, но дадохме му шанс той да се върне отново към активния спорт. Това е идеята на операцията. Този тип операции могат ли да си ги позволят всички? В смисъл, ние знаем, че голям проблем е с заплащането на този тип операции. При вас сега това е, да го наречем, иновативна техника, нали, за Искъпа. България. И скъпа. Да. Това скъпа нещо... е за пациента, защото здравната каса не покрива нищо по отношение на самия трансплантат, по отношение на имплантите, с които ние го прикрепваме там. Иначе самата операция като престой, като операция, като труд, тя си е по здравна каса за здравно осигурените пациенти. Но сега няма да коментирам стойността на клиничната пътека, защото така малко смешно ще прозвучи за тази апаратура, която се използва за тази операция, инструментариума за тази операция, обучението на екипа за тази операция. Тя изисква доста обучение преди това, доста голям опит в артроскопската хирургия, защото в един момент вътре има трансплантат, който ние през 8-мм тръбичка вкарваме вътре, трябва да го разтелем. Вътре е пълно с конци, ние гледаме на видео. Тоест, това си е една доста така сложна процедура, която изисква много. Изисква добра апаратура, изисква добър екип и така нататък. Това не знам как може да се оцени като стойност. У нас ксенотрансплантация на сухожилни тъкани се извършва само в клиниката по артроскопска травматология на Военно-медицинска академия. До сега са направени няколко подобни мини-инвазивни операции, а първоначалните резултати са много добри. Към момента правите този тип операции в раменната става. Предвиждате ли евентуално да започнете да правите такива? Казахте, че може да се прави и на ахилесово сухожилие, и при други стави? Да, по принцип може. Сега ние, защото се занимаваме с артроскопска хирургия и... Аз имах шанса да видя тази операция преди 2-3 години наживо в един медицински център в чужбина. Направи ми впечатление. Тук я отработихме първо с фасцията, след това първия пациент го оперирахме преди 3 години, може би. От тогава имаме няколко случая събрани и понеже резултатите първоначалните бяха добри, това ни накара вече да включим като този трансплантат поради неговата по-висока механична устойчивост. Иначе винаги е по-добре тъканта да си е на самия пациент, но пък нямаме достатъчно тъкан, която да е така механично устойчива, както трансплантат. А иначе често ли ви се случва да правите подобни операции, смисъл подобни не с този изкуствен трансплантат, а такива с които взимате от естественото от човек? Това е една група пациенти, които не са толкова чести, като процент от общата популация пациенти с проблеми в рамото, но пък те са, да го кажем, нелечими по друг начин.
имаме, може да кажем, че тези случаи са някъде около 8% от общата патология в рамото. Тоест не са толкова чести, но пък като дойде такъв пациент, трябва да му дадеш шанс. В тази клиника е единственото у нас специализирано отделение по раменна хирургия. А пациентите стават все повече и повече, защото раменната патология е все по-често срещана, казва доцент Русимов. Тя е много честа. Хората много често страдат от болка в рамото по една или друга причина. Така че аз, ако гледам собствената си статистика тук по брой пациенти преминали през клиниката, огромен брой са пациентите. Огромен брой пациенти с раменна патология. Може би тук сме малко по-концентрирани в тази работа и понеже създадохме отделение по раменна хирургия, което пак искам да кажа за сега е единственото, съсредоточили сме всеки ден оперираме рамене, което неминуемо е добре и за пациентите, защото когато има натрупване на опит, първо по-бързо остават нещата, стиковане екипа и става рутинна работа. Какво преобладава? Травмите, дегенеративните изменения, които са неминуеми? Какво най-много тормози българи? За раменната патология можем да разделим пациентите на две групи. Ние може би го говорихме преди време това нещо. При младите пациенти по-често е нестабилността в рамото. При възрастните пациенти или по-възрастните млади хора, там започват дегенеративните проблеми в рамото. Защо? За разлика от тазобедрената и коляната става, раменната става е висяща. Тя не носи тежеста на тялото, тя виси върху мускули и сухожилия, ямката е много плитка, главата е голяма и в рамото рядко се среща артроза, както в другите големи стави. Там най-често се срещат дегенеративните скъсвания на тези сухожилия, които движат рамото във всяка една посока, ротаторния маншон. Той е най-изложен на страдания във времето, така че много често там се срещат скъсвания. След 40 години нагоре много честа патология. Една част от пациентите, които имате, поради статута на болницата, са военнослужещи, част от армията. Какво наблюдавате при тях? Какво травматизма ли е водещ? Или вече и при тях са наблюдава? Голяма разлика в честотата на патологията в обикновените хора и военнослужещите. Може би по-често се срещат някои травми и дегенеративни заболявания, поради това, че военната служба изисква и определена физическа подготовка, физически натоварвания, които неминуемо, както и при спортистите, не военнослужещи, общо взето същия вид е патологията и при военни, и при спортисти. Можем да така да приближим патологията при военнослужещи като патология при спортисти. Общо взето, това са увреждания от пренапрежение, остри травми, скъсване, ако говорим за коляната патология, кръстни връзки, менискуси. Общо взето, това е при военнослужещите. Развитието на хирургията върви към прилагане на все по-мини-инвазивни и все по-нови оперативни техники. Амбицията на екипа на клиниката по артроскопска травматология да бъде в крак с последните тенденции. Аксенотрансплантацията е само част от прилаганите новости. Гледайте ни отново и следващия четвъртък от 18 часа. Довиждане!